музыката. Как без музика? Давай, ти си. Давай, Луке. Чекай. Опа! Давай! Дышь! Помпи! Надявам, че няма му скузга. Скузга са зверски в момента, като гледам как, как се прихваща. Подлей. Дъж! Вземи ти малките стойки. На успоредката ли спреш нещо? На успоредката ли? Давай! Давай, дигаш! Давай! Дигаш! Дигаш!